Така, една малка бърза доработка. Свързах стария компресор, който не работи. Така, свързах тук това с това. Те са затворени крановете. Сега този кран ще го отворя, за да може. Така, този кран ще го отворя. Само една секундичка. Да видя къде имам шестограм. Така. Опа. Добре. Отварям го. Нека издиша малко. Вероятно тук. Така. Не, издиша от някъде малко. Не е проблем това. Така. Сега ще го пусна и по тази линия червената. На червеното ще видим колко ще качи налягане. Сега тук завъртим. В момента има фреон вътре. Така. Я да видим дали ще качи някакъв. Така. Добре, айде от тук така да го гледаме. Пускам го да видим какво ще стане. В контакт. Така. Пускаме. Така, пускаме го. Съм готов за спиране. Че тук има фреон, няма въздух. Аре бе. Тръгни бе. Я ти казах тръгни. Така. Ей колко бара ще дигне налягане. Сложим очилата за всеки случай. Така. Тръгва. О, как трак. Чувате ли как трак? Трак. Не, отишла. Компресора не върти. Чувате? Защо нищо? Нула барове. Не. Тоталка. Даже и не може да тракне. Тя го е с фреонче вътре. Иначе работи, засилва, ама помпачката се е пресакала. Ега, чувате ли го как засилва? Нещо долу се е откачил. Самия компресор явно е тук отдолу където е. Него е разбивал обороти, работи, помпачката не е. Не. Това не може да пети нищо. Добре, спираме го.
Чули ли къв звук? Винтовия компресор се е извинтил.